мисля с Европа сутрин. Заради F-16 се оказва, че ще актуализираме бюджет. По този повод от опозицията, в лицето на БСП имам предвид, отново подскочиха. Какво става? И докъде може да го докараме така? В студиото, доцент Григор Сарийски, економист от Българската академия на науките. Доброто ли ви бъде, господин? Добро утро. Сега, ясно е вече, днес Министерски съвет ще разглежда варианта за актуализиране на бюджета заради F-16, поне така са официално тиражираните данни към момента, за да можем да ги купим наведнъж. Такава информация имаме. Има ли рискове за бюджета? Значи Министерството на финансите няма как да не актуализира, да не поиска актуализация на бюджета, защото в крайна сметка закона за изменението на закона за държавния бюджет на Република България гласува Народното събрание, така че те могат да го приемат, могат и да не го приемат. Но без актуализация няма как да мине, защото в сегашния бюджет за 2019 година не е предвидена една стотинка разходи за покупка на самолети. И това, че ние сега веднага ще трябва да платим на куп този разход около 2 милиарда и 200 милиона лева, налага това нещо да бъде предвидено като първо в бюджета. Освен това, за следващите две години в сегашната средносрочна бюджетна прогноза са предвидени още около 400 милиона лева, 150 милиона през първата и още 250 милиона през втората година. А начинът на покупката на тези самолети, т.е. заплащането на тези разходи на куп, означава тотално преструктуриране на тези разходи, така че без актуализация няма как да мине. Що се отнася до рисковете за бюджета, малко ми е трудно да кажа, че конкретно от това нещо биха възникнали рискове, но вижте, в бюджета има доста заложени така скрити механизми, които биха могли да доведат до някакво напрежение. Защото ето само достатъчно да вземем предвид разходите, които бяха направени за автомагистрала Хемос. Те не бяха отчетени като разход. Помните, че бюджета приключи 2018 година с близко до нула бюджетно салдо на касова основа, докато на начислена основа там приключи с излишък. Чисто и просто, защото парите, които бяха дадени формално за магистрала Хемос, те бяха заделени, но не бяха похарчени. А ще бъдат отчетени на начислена основа едва към момента, в който те ще бъдат похарчени. Тоест, тези разходи ще дойдат на начислена основа през някои от следващите години, когато започне вече тази магистрала Хемос, започне да се строи. И ако през тези години имаме допълнителни разходи, свързани с покупката на някакво допълнително оборудване, ето сега се чува за покупката на още самолети, които ще бъдат на разсрочено плащане, но предполагам, че пак ще има някакви разходи през следващите години, това съответно би могло да доведе до някакво сериозно напрежение в бюджета и съответно до така излизане над границите, определени от мастерските критерии. Така че рискове за бюджета винаги има. Това е като това, което казваме, само един от рисковете. Да, на второ място са и макроикономическите рискове. Към момента обаче стъпките са логични, така ли да разбирам? Значи те са повече от логични. Министерство на финансите не може самоволно да харчи пари, без това нещо да бъде одобрено от Народното събрание, без това нещо да. Нали знаете, когато имате закон, един закон може да бъде променен само с друг закон. Държавният бюджет се приема с закон. Така че за да промените каквото и да е от държавния бюджет, ви трябва решение на Народното събрание и това става с закон за изменение на закона. Няма друг начин. Има обаче няколко момента, които ми се ще да ни разтълкувате. Сега, какво чуваме пак като официална информация? Няма да теглим заеми, в добро финансово положение сме. Защо обаче направихме този дълг от 300 милиона лева с държавните ценни книжа? Още повече има амбиции да има подобни емисии и да го докараме до към 1 милиард лева подобен дълг. А пък премиерът ни каза, че ще платим изтребителите от резерва. При положение, че трупаме наистина сериозен резерв с всеки месец, даже за, ако не се лъжа, за началото на юли или предходният юни имаше някъде около 200 милиона. Може и да бъркам тук сега. Вероятно говорите за прираста, тъй като към края на май това са последните официални дни от Министерство на финансите, фискалния резерв е около 11 милиарда и 300 милиона. Така че в момента разполагаме действително с фискален резерв. Въпросът е, че този резерв той се трупа с идеята да бъде харчен, когато наистина се налага, т.е. когато дойде някакво неблагоприятно време, някакво неблагоприятно стечение на обстоятелствата. А за съжаление, такова време се задава. След тия няколко години, които имахме един доста приличен икономически растеж, около 3% и половина от брутния вътрешен продукт, наближава едно време, в което ще видим едно доста сериозно забавяне на растежа. Европейската комисия, вероятно си спомняте, миналата година есента излезе с една прогноза, че през 2019 година ще постигнем 3,7% темп на растеж, като от тогава насам постепенно започна да намалява тая прогноза и в момента е малко над 3%.
Нещо подобно излезе и Международния валутен фонд. Всъщност прогнозата на МВФ беше най-песимистичната, като за 2019 предвижда 3,1%. Фактът, че няколко международни институции постепенно коригират надолу прогнозите за 2019 година, показва, че се натрупват напрежение и те стават все повече и повече. Независимо, че Европейска комисия не иска да ги признае в прав текст за доклада си, в сегашния пролетен доклад, който излезе за макроекономическата установка в Европейския съюз и в еврозоната, там се предвижда, че 2019 година може да има някакво временно забавено, но след това то бързо ще бъде преодоляно. Проблемът е, че когато погледнете факторите, за които говори Европейската комисия, трудно може да видите някаква здрава логика за това бързо възстановяване след 2019 и постигането на някакви по-бързи темпове на растеж. Тъй като един от основните фактори, това е напрежението в международната търговия. Вероятно знаете, че кризата, последната най-голяма криза, която е сполетяла световната економика 1929-1930 година, тя започва именно по този начин, когато се ограничава търговията, когато се увеличават митата, близо два пъти се увеличават митата за някои стоките. И това води до сериозно забавяне на външната търговия и съответно до сериозни трусове в повечето големи икономики. Нещо подобно може да се развие и в момента. Въпросът е, че поне за сега всичките тези корекции в митата се правят със сравнително малки стъпки и заради това забавянето е все още не особено осезаемо. Но така да се кажем, седим върху нещо с запален фитил. Изходът е, меко казано, непредсказуем. Така че за това е добре да се трупа фискален резерв, а не да се харчи, нали, в момента, в който имаме, пак казваме, един доста приличен темп на брутния вътрешен продукт и при възможност трябва да го увеличиме. Факт е, че в момента ние може да си увеличиме фискалния резерв, като теглиме кредит на доста ниска лихва. Аукциона, който проведе преди някъде около 2 седмици Министерство на финансите, там видяхте, че беше постигната доходност при краткосрочните, при 10 годишните ценни книжа около 0,46%, а при 20 годишните 1,6%. Това, което сега прогнозираме Министерство на финансите, нали, емисията, която ще бъде пусната на 22 юли, ще бъде за 1,5% 200 милиона. Ако на някой от нас тук му бъде предложен кредит 20 годишен при фиксирана лихва при 1,5%, независимо от това дали имаме нужда или нямаме нужда, вероятно би се съгласил да го изтегли, защото човек никога не знае кога ще му потребват парите. Тоест резерва няма да го пипаме при никакви положения към момента. Точно това е идеята. Нали, резерва, това са бели пари за черни дни. В момента все още сме далеч от черни дни, но те наближават. Остават ни 2-3 минути да погледнем и към Volkswagen. Сега някои немски издания вече казаха, че са се ориентирали производителите към Турция. Интересно е да разберем защо. При положение, че от много време насам чуваме, че нашата съседка е финансово зле, лоша демокрация или там, който както иска да го нарича, оттегнати политически отношения с Запада, включително и с Германия имаше моменти, в които доста остро си влизаха. И в крайна сметка, това може ли да го разчетем като някакви спекулации към момента за търгуване на по-добри условия? И други информации получаваме, че Катар натиска сериозно за Турция заради инвестиционни интереси и там. Как да си обясним този ход, въпреки че официална позиция все още от Volkswagen е дошла? Скоро. Да, доколкото знам, това е коментар, който излиза от надзорния съвет на компанията. Официалното решение предстои да се вземе някъде през август месец, така че тогава ще знаем окончателно къде ще бъде построен завода. Но здравата логика показва, че Турция има всички шансове да привлече тази инвестиция поради няколко причини. На първо място това е един огромен пазар. Ако построите завода в България и решите да изнасяте в Турция, където, пак казвам, имате един огромен пазар на крайни потребители, това ще бъде свързано с износни мита. Докато иначе, ако построите завода в Турция, там вие ще изнасяте части, ще сглобявате колите и поне върху голяма част от продукцията няма да заплащате мито. Ще заплащате само върху част от компонентите, които внасяте. Така че от една страна това, което е свързано с митата, диктува, нали, чисто икономически интерес да бъде пренесено предприятието в Турция. На второ място, доколкото знам, там се предвижда някакво съфинансиране от турска страна, нещо, което в България не може да бъде предложено. Тоест инвестицията няма да бъде само на Volkswagen, а ще има и някаква местна инвестиция, която съответно ще помогне изграждането на някои по-големи производствени мощности, отнесени към единици инвестиции от страна на Volkswagen. Не на последно място трябва да погледнем инвестиционния климат. Ние с вас неведнъж сме коментирали, че България, ако погледнете доклада на Световния економически форум, се класира на 118-то място по защита на правото на собственост. Колкото и голяма корпорация. И чакайте, Турция, арести, преврати, чудеси, свобода на словото, кой ли не, и сега в един момент.
И България, да ви кажа, също не е много напред в свободата на словото. В класацията на Световния икономически форум България се класира на 96-то място по свобода на медиите. Тоест, ние сме някъде близо до около Турция. Така че, нали, ако погледнем от тази гледна точка до каква степен ще бъде защитена собствеността на Volkswagen, тук в никакъв случай не биха имали кой знае каква привилегия да построят завода си на, нали, на територията на България. Благодаря. Благодаря ви, господин Сарийски. И аз благодаря. Скоро ще имаме пак срещи с вас. Доцент Григор Сарийски в Европа сутрин. Сега поглеждаме, така ли, че заговорихме за разни свободи, поглеждаме и към магистратите. Ще избираме главен прокурор след малко по темата.